Здравейте, аз съм Гио и това е втория епизод на моето оцеляване. Сега ще продължа. Така. Сега ще направя едно легло. Дърво. Вълна. И ето леглото. Само тук. Така. И легам да спомня. В моето оцеляване ще има и други епизоди, които ще снимам. Имам бъд само тези. Ще да чупа малко дърво. И после ще покопа. Ще трябва да намеря и пясък да направя прозорци. Ще чупа 5-6 дървета да ми стигне. Да си направи малко по-голяма къща. Не знам, що така някакви вратен лак има. И тикви. Якото. Ето много е. Ще ги чупа всички. Ще ги сложа за украса, па и някой може да ги насада. Са много е. Така, колко още ми останаха? 3. Те ще ги оставя. Ще почупа още малко дървета и отивам. Ще се направя малко по-голяма. Ще направя малко настрани. Първо ще не остава към... Сега ще остава за факли. Малко ста време ще не ми изчупа всичко. Ще направя още 2 купчета нагоре висока. Или 4, за да мога да правя по-следния етап. Ще направя малко по-голяма и отивам да копам да намеря малко айрон. Да правя забрах малко дърво. Невероятен лак има е... Сигурен дали заедно другото ще ми стигне.
стана. Нещо лаг се направи, вече не лага толкова. Както добре вече. То са почти. Само покрай да си направя. И моята великна къстичка е готова. Ще отида само да потърси малко пясък за прозорци. Да. Тук трябва да има вода, ако не е някъде. Да намеря пясък. Три дърво. Я са малко. Тук. Да, има вода, но няма пясък. Обикола тук. Така. Тук няма вода. Има. И пясък. Идеално. Ще съберем малко пясък. Ще направя прозорци. Айде стието. 13. Ще ми стигна. Аз нямам дърво. Трябва да се събера. Мога да си да ги опеча. Това събиране на дърво е много скучно. Долу 24. Само така, не. Така. И готово. Сега чакам. Още една кирка. Две кирки. Повече не ми трябва. Видим това. Стъкло 4. Тук нататък може да 2 стъкло. И готово.